Здравейте, приятели! Днес ще ви отведем на едно магично място, което сякаш е излязло от картичка. Мраморното езеро до Брезово. Гледките тук ще ви остават без думи, а пейзажът без дъх. Хайде с нас! Някога тук е кипяла тежка работа, кариера за добив на мрамор. Камъкът от това място е използван в строителство из цяла България. С годините добивът спира и мястото е оставено на природата, но тя не само си го взима обратно, тя го превръща в нещо изумително красиво. Контрастът между белия мрамор и синьо-зелената вода е невероятен. Сякаш гледаш природен басейн, създаден специално за снимки. В определени моменти, когато слънцето се отрази по определен начин, водата изглежда като течен скъпоценен камък. До мраморното езеро се стига лесно. От Пловдив се пътува около 1 час с кола. Пътя ви пресича град Раковски и град Брезово. Последните метри обаче са по черен път, затова бъдете внимателни, но усилието си заслужава гледката. Тя е истинска награда за очите. Все повече хора започват да откриват това място. Тук няма сергии, заведения или паркинги. И това е най-хубавото. Усещането, че си насред природата, далеч от шума и далеч от тълпите. Задължително носете удобни обувки. Теренът е неравен. Вземете си вода, храна и каквото друго ви е нужно. Няма удобства наблизо. И не забравяйте, оставете мястото такова, каквото сте го заварили, за да може и други да се насладят на тази красота. Мраморното езеро до Брезово – едно място, на което човешката намеса в миналото среща природната магия на настоящето. Посетете го, усетете го, споделете го! Благодарим ви, че бяхте с нас до края. Абонирайте се и харесвайте видеото. До нови срещи и с красотите на България!